Добър вечер, дами и господа. Аз съм доктор Иванов. Вие сте със здравното предаване на телевизия Черно море. Уважаеми зрители, есента е факт, зимата настъпва, а вън времето е лятно. Но въпреки това, точно сега е момента да укрепим нашия организъм, за да може да се приборим с настъпващия грип. Грипът все още е далеч. В момента преобладават острите респираторни заболявания. Каква е разликата между тях и грипът? Какво е лечението? Каква е профилактиката? Има ли осложнение? И какво трябва да направим точно в този период? Ще разберем от нашия гост тази вечер. Дами и господа, за мен е удоволствие да ви представя доцент Йордан Радков, пулмолог, началник на клиниката по белодробни заболявания към университетска болница Света Марина. Добър вечер, доцент Радков. Добър вечер. Радвам се, че сте на гости. Аз също се радвам. А да ви кажа, как като почнах с това лятно време, още малко и днеска мислях дори да откриваме на ново плажовете. А пък си... Лятното време е хубаво, но така иначе ще отмине. Да. Заболяване има и през лятото. Да, и тая има, но ние сега трябва да убедим и да разберат хората какво трябва да направите, защото точно в този период трябва да почнат да заздравяват имунитета си, да могат по-лесно да приборят този грип, който се очаква от различни щамове. Но за плажа беше шега, между другото. Да. Но сега в момента са респираторните заболявания. Какво представляват тези заболявания и какво е тяхното социално значение? Съвсем на време е тази среща, тъй като респираторните заболявания са най-честите заболявания, водещи до най-голяма загуба на работни дни, загуба на пари, а и с най-голям процент смъртност в света са респираторни заболявания. В Европа, разбира се, като развити икономически държави, те са някъде на четвърто място по смъртност, но най-много отново в Европа се губят работни дни от боледуване, от респираторни заболявания. Те включват, разбира се, много причинители, най-често вирусни, да. Не само грипа, който е най-тежката вирусна инфекция. Разбира се, и някои бактериални причинители могат да се проявят като леки, така наречените настинки, инфекции на горните дихателни пътища, бронхити, но за жалост могат да се проявят и като тежки пневмонии, включително и някои от тях завършващи летално. Добре, тези остри респираторни заболявания, защо точно в този период? Защото ето, те есента вече привършва, да. Настъпва зимата. Защо точно в този период? Сега ли ние най-слаб организма? Трябва да има някаква причина. Може. Да, различни са факторите, които повлияват това, че честотата на респираторните заболявания е най-голяма по време на есенно-зимния сезон. На първо място това са някои климатични условия. Застудяването, повишената влажност, ветровито време. От друга страна, може би нашата защита поради прехода лято-есен-зима понамалява. И не трябва да забравяме, че грипа специално има една определена цикличност, която за северното полукълбо е през есенно-зимните месеци. А можем ли да кажем, че точно в този период, нали, честотата на тези заболявания, тежестта на инфекциите, които се осложняват, по-тежки инфекции се получават. Да, безспорно. Когато по-често боледуват хората, разбира се, възможността да се получат осложнения е много по-голяма. И не случайно. Не, че ние имаме и през лятото пневмония, разбира се, имаме и други респираторни инфекции. Това лято така особено 5-6 до 10 на пневмонии всяка седмица. Минаха през клиниката по белодробни болести. Но очакваме с застудяване на времето и с новата епидемия от грип, която аз сега не мога да кажа кой ще дойде, но обикновено в месеците декември, януари, февруари е за България, за Варна тази епидемия от грип. Зачестяване на тези заболявания и съответно зачестяване на осложненията. И на осложненията. Добре, те остри респираторни заболявания, между другото, те още няма обявени такива епидемии или детски градини, няма затворени. Мисля, че обстановката все още е нормална, допустима за това.
Но гледам като че ли повече деца и възрастни хора идват в момента на преглед. Защото гледам при детските кабинети, в декцията и по пулмоложката, нещо там повече хора. По принцип, имате ли са най-уязвимите? Да, една от най-уязвимите групи са децата. Децата. Първо поради съобщено укрепналата им защитна система. Второ поради близките контакти между много деца в детски градини, в детски ясли, в дома, разбира се. И другата голяма група, рискова група, са възрастните хора 65 и над 65 години, при които обикновено има много придружаващи заболявания, които могат да утежнят една всяка респираторна инфекция. И ако тя при по-млади хора преминава по-леко, при възрастни хора с придружаващи заболявания, като захарен диабет, сърдечна недостатъчност, бъбречна недостатъчност, може да прочие много по-тежко. Да, наистина, там малко е по-сериозна ситуацията. Може би и за това кабинетите тези са по-натоварени. Да, наистина. А можем ли, примерно, да кажем при някакъв симптом, какъв те ости респираторни заболявания, които са в момента, да насочим родителите на децата или по-възрастните хора веднага да вземат някакви мерки? Разбира се, симптомите на острите респираторни инфекции са водещи симптоми са температурата, високата температура. Отпадналост на това дете, кашлицата е основен симптом при развитието на респираторни инфекции, като бронхита, при грипа е водеща кашлицата. И в тези ситуации детето трябва да бъде пригледано. Ако е дете от педиатър, ако е по-голям юноша, съответно да се вземат мерки. Да, лечебно. Добре, мисля, че долу-горе за острите респираторни заболявания споменахме и после паралелно ще сравняваме заедно с грипа. Можем ли, доцент Радков, да кажем, че грипа е най-голямата вирусна инфекция? Може ли такова предположение да кажем? Можем да кажем, че грипа е най-тежката, най-тежката вирусна инфекция. Иначе, като честота, други вирусни инфекции са много по-чести от грипа. Но той води до много тежки осложнения и, за жалост, до един процент смъртност, което ние не искаме да се случи. Да, наистина. Това беше показано с пандемията 2009-2010 година, която в България беше в началото на 2010 година. Тя започна от Мексико, така наречения свински грип. Миналата година, миналия грипен сезон, също в началото на, фактически в началото на тази година, януари, февруари, март, имахме тежка епидемия, не пандемия, но епидемия от грип, която се отрази така доста зле на нашите болни, особено болници с хронични белодробни заболявания. Да, мисля, че нямаше дори места, горе. Нямаше места, имаше много болни, интензивното отделение беше пълно, имахме болни в други отделения, в инфекциите имаше, разбира се, болни с грип. Тежка беше тази епидемия от началото на тази година. Когато беше, между прочим, също причина... Тази година няма да е пак от свински грип. От свински грип беше, да. От свински грип, да. Надявам се, че тази година би трябвало да бъде по-лека. Дано. Да, дано да е по-лека. Доцент Радков, аз тук съм... Няколко въпроса на зрители съм ги направил в едно. Ще ги ви задам така. Хората се интересуват нашите зрители какво трябва да знаят за грипа. Причинител, частота, тежест. Така съм го направил въпрос. Предполагам, че ще отговорим на изчерпателно на нашите зрители. Причинител е вирус. Вируса на грипа. Вируса на грипа. Вируса на грипа е причинител. Най-често протича като инфекция на горните дихателни пътища. Смята се, че някъде по време на грипна епидемия между 30-40 до 50% от населението преболедува от грип. За щастие, огромен процент боледува леко. С хрема, с болки в гърлото, с бронхитни инфекции, но има, разбира се, една много по-малка група, която развива, може да разви тежко грипно заболяване с осложнение от грипа, именно насоките. Като миналата година. Като миналата година имаше такива хора, разбира се, и насоките ни са насочени именно към тази група, към тази рискова група. Значи причинител е вирус. Споменахме за първи. Свински, така ли? Свински, да. Така наречен свински грип. Той имаше и кокош по едно време. Има кокош грип, птичи грип. По-точно казвам, птичи грип, който птичи грип все още го има в Югоизточна Азия. И той е един много голям проблем, тъй като птичия грип, за разлика от свинския грип, много по-често
развиват болните от птичи грип пневмонии, то тежки пневмонии. И тежестта на птичия грип, бих казал, че е по-тежка от свинския грип. За щастие, птичи грип в България много рядко, все още е локализиран някъде в Югоизточна Азия, но възможността да дойде тук съществува. Да. Наистина. А освен този, други има ли? Има много видове грип. Не случайно. Какво очакваме, между другото, долу горе? Почва тази година се очаква. Да, тази година се очаква също свинския грип. H1N1. Що пък свински му казва? Много интересно. Казва се свински, защото се смята, че инкубацията е била първо в прасета и те така се предали инфекцията в Мексико за първи път. Лятото на 2009 година на човека и оттам от човек на човек и възникна тази пандемия. Чакайте сега да ви попитам, защото наближават свински празници. Може ли да се зарази човек при консумация на така? Не може. Това не може, да. Трябва да го знае зрителите, да не знае да се откажат от свинското точно в най-хубава период. Може да се заразят от друго, ако не е изследвано, примерно, диво прасе, трихинелоза. А, да, за диво прасе. Да, наистина, така. То за това си има и ветеринар. Да, за това си има така. Добре, частотата? Частотата, трудно може да кажем каква е частотата, но примерно между 30 и 50% от населението по време на пандемия, т.е. по времето на епидемия, на тези грипни месеци, 2 месеца или 3 месеца, ще се разболе от грип. Това е частотата. Частотата не е малка. Не е малка. А тежест, ви казахте? Тежестта, надявам се, огромния процент от случаите да преминат леко. Ами да не напълня пак клиниката. Ще има и такива, разбира се. Ще има и такива. Няма как да избягаме от такива случаи. Добре, вие споменахте за грипа, за клинична картина. Споменахте някои симптоми. Има ли някаква разлика? Всичките симптоми ние след 40 или при възрастните си, при други, при децата други, или просто да ги насочим да знаят от кого започнат. За жалост... Сега, между другото, като кажем, боли ме тялото, като че ли съм работил повече шака на блока на вилата, айде да кажем, или някъде другаде, и така малко не се чувствам добре, почваме грип. Това не е грип сега. Не, разбира се, не. Че има болки в ставите, има. Има, да. Но нека да уточним точно. Първи симптом, втори, клинична картина и веднага при лекаря. За жалост трудно можем да диференцираме развитието, клинична картина на грипа от някои други респираторни заболявания. Да, наистина, трудно. Обикновено приемаме, че това е грип, когато вече епидемиолози са казали, че има грипна епидемия и тогава, без да правим допълнителни изследвания, е редно да приемем, че това наистина е грип. Най-честите симптоми, разбира се, са рязкото започване и рязкото влошаване. Внезапно. Рязко, даже може да се определи часа болните, кога са почувствали зле. Високата температура, отпадналост, болки постави и кашлицата, която се появява обикновено някъде 24 до 48 часа след началото на тези оплаквания. Кашлицата е характерна много за грипа, тъй като се засяга цялото бронхиално дърво и кашлицата често пъти минава последна. При деца има една разлика, че по-чести са при грипа и отколкото при възрастни. И болките в корема, диарии, повръщане при деца са по-чести. При възрастни са по-рядко. Това горе като летните. Да, като летните. Но за нещастие по-тежко протича грипа. По-тежко протича. И осложненията могат да бъдат по-тежки и по-чести. Да, това ви правилно казахте социално-економическо значение, че много болнични се използват. Много болнични се взема, да. По време на този грип. Добре. Аз искам да поговорим повече за профилактика, но преди това, понеже вече очертахме клиничната картина, разбрахме долу-горе, че свинския грип, отново не чака отново този вирус. Този вирус ще идва. Птичия ще изчака малко. Надявам се, че няма да дойде тук. Няма. Основните приносители на птичия грип са тези. Папагаи. Арктическите водни птици. Ага, патки, гъски. Ние нямаме такива, бе? Идват. Идват. Да. При зимата, верно, към шабла имам. Идват доста. Надявам се, че чак от Югоизточна Азия не идват тук. Да, наистина, дано да е така. Добре, хайде да излекуваме пациентите. Да. Между другото, тук има въпроси на зрители и те питат, грипа лекува ли се с антибиотици? Така, грипа не се лекува с антибиотици. Мога да отговоря едно изречение. Да, не се лекува с антибиотици, разбира се. Няма антибиотик, който да повлиява вируса на грипа. Има обаче антивирусни
препарати, които не са в тесния смисъл на думата антибиотици, които могат да повлияят грипната инфекция и то да я повлияят в положителен смисъл. Има ги в България два антивирусни препарата. Един се взема през устата като капсули, другия се инхалира в дихателните пътища. И двата са така добри препарата. Могат да намалят симптомите на грипа, да скъсят времето, да намалят болничния лист като време. Разбира се, не могат за жалост да превентират тежките осложнения. Понякога, даже и като се вземат тези препарати, тежки осложнения могат да се появят. Затова може би профилактиката, въпреки лечението. Затова може би профилактиката при грипа да, и за нея ще говоря много подробно, защото... Да. Добре, освен тези препарати, които казахте, предполагам, че за понижаване на температурата, сокове и такива... Разбира се, общо укрепващи лечебни средства, понижаващ температурата, медикаменти, витамини, от групата на витамин С, по-лека храна, по-питателна храна, това е задължително и постелен режим. Затова се дава болничен, лист. Постелен режим при тези болни. Ако се появят, разбира се, някои осложнения, те трябва да бъдат съвсем своевременно лекувани. Да, то е малко трудно. Затова пък има семейни лекари да го посетят, да нали? Да може контролиран посетят, този болен. Да, защото да не може да зарази други хора и да може да стане. Малко е по-трудно при децата, защото там, като че ли по-бързо настъпват тези осложнения, да ви кажа, и винаги под хрема на другия ден вече почва кашлица и слиза по-надолу и заведнъж като слуша педиатъра. Да. Казвам ви го, защото в този период има доста деца, на които правим снимки, се съмнение. Между другото има и такива, които излизат с пневмония. Излизат, да. Децата са рисков контингент. И не случайно, ако трябва някой да се вакцинира първо, ако примерно има малко ваксини и трябва да се дадат на определена група хора, това са децата. И това са деца някъде от 6 месеца до 4 години. Това са децата от най-рисковата група. А други методи могат ли да се използват, примерно, като народна медицина, така, не ли някакви, да пием и билков чай от мащерка или от нещо друго? Затова я питам, защото има и такива въпроси. Няма и аз доказателства. Не мога да ви ги задам. Няма доказателства, че това нещо може да помогне на вирусната инфекция. Може да облегчи някои симптоми, разбира се, но не може да помогне на вирусната инфекция. А целта е друга. Да се помогне и да няма осложнения. Това е целта. Да няма осложнения. Да няма осложнения, да не се стига до това. Това не може да стане с фитотерапия, най-общо казано. Не, така е. Това е фитотерапия. Фитотерапия. Добре, може би тук влияние оказва и времето също, защото сам разбирате, че в една стая, където работят много хора, там проблемът е много сериозен. И преди да почнем да говорим за вакцинациите, искам да ви кажа, че ние лекарите като че ли най-често започваме да боледуваме от това заболяване, защото контактът с пациентите е много близък. Така и в извънболничната помощ, предполагам, че така и при вас. Така и при нас. Като казах, че децата са рискова група, втората голяма рискова група, на която трябва да се обърне особено така внимание, това са медицинските работници. Задължителна е вакцинацията при тях. Да, не и всяко година правим вашето здравно заведение. Знаете. Това е много добре. Много добре. Може да се позволи здравното заведение да направи вакцината. Преди да почнем да говорим за вакцинацията, искам да видите един видеоматериал, който направихме в клиниката, която ръководите. Ако обичате, колеги, да видим видеоматериала. Според прогнозата на Световната здравна организация, през есенно-зимния сезон 2014-2015 година сме заплашени от три грипни вируса. Това са тип А – Калифорния, тип А – Виктория и тип Б – Масачузетс, който замени миналогодишния Уисконсин. Подобно ще е положението и у нас, в частност Варна, смятат специалистите. Очакванията са най-масово разпространеният вирус да бъде Виктория с паралелна циркулация на Калифорния, тъй нареченият свински грип, познат ни от последната зима. Тези щамове са включени в актуалните за сезона противогрипни ваксини. Само грипните вируси засягат от 5 до 10% от възрастните и около 30% от децата.
Епидемиите, които всяка година идват с застудяването, траят обикновено от 4 до 6 седмици. В този период броят на хората, които се нуждаят от лекарска помощ, нараства до 300 на 10 000 души седмично. След върха на грипната епидемия идват и тежки пневмонии, които засягат най-често хората в напреднала възраст и малките деца. Всяка година осложненията на грипа причиняват смъртта на над 2000 души. 72% от тях са на възраст над 60 години. Затова тези хора трябва да се имунизират. Противогрипните ваксини предпазват надежно младите хора. При по-възрастните обаче имунитетът се изгражда по-трудно. Уважаеми зрители, линиите са отворени. Ще видите изписани телефоните на вашия екран. Може да задавате въпроси на доцент Радков. Доцент Радков, видяхме, че сте готови. Да. Клиниката... Готови сте за посрещане. Готови сте за посрещане, да има малко хора. Сега започвам с действието на антигрипната ваксина. Какво правите, че помага за борбата с грипа? Трябва да кажа, че основната профилактика, най-важната профилактика на грипа, това е вакцинацията. Вакцинацията. Вакцинацията трябва да се направи сега, в тези месеци. Това е най-добрата профилактика. Да, това е най-добрата. Няма друга профилактика. Няма друга. Не, друга профилактика. Има много видове друга профилактика, които са много-много назад, като качество на профилактика. Трябва да се направи сега, до края на този месец, началото на другия месец, тъй като изискването е около 3 седмици средно да се така образуват тези антитела в организма. В организма и да може с последващия грип, който дойде, грипна инфекция, да бъде така или да не се развие заболяване, или ако то се развие, да бъде много краткотрайно и много по-леко. Да, наистина. Защо? Значи, тук като сметнем, значи ние го очакваме. Грипа някъде към декември, януари. Обикновено декември, януари се очаква, да. И затова в момента трябва да се прави. Добре, тази ваксина, сега няма да говорим за имена, просто ваксина. Тази ваксина, която в момента се продава, те са образени ли са с този грип, който се очаква? Да, всяка година производството на ваксини в България в момента, аз доколкото знам, има две ваксини, които се продават и двете са еднакво качествени, добри ваксини, се съобразява с очакваните грипни вируси. Да, и производството на една ваксина продължава някъде около 6 месеца. Така че не е лесно да получиш една ваксина. Повечето ваксини са тези, които имаме в България, са от този тип. Ваксини произвеждат се от кокоши ембриони, яйца, стоят в основата на репликацията на вируса и оттам на производство на ваксина. Искате ли да чуем зрителя? Да. Ало, добър вечер. Добър вечер, доктор Иванов. Да. Имам въпрос към доцент Радков. Всяка година си складам ваксина и освен това вземам така наречената суха ваксина, няма да кажа името, завършва на вакс. Суха ваксина. През устата. Но тази година не съм ги пила. Трябва ли пак да пия и колко време? Да, благодаря, госпожо. Това, че си правите всяка година антигрипна ваксина е похвално. Съветвам от тази година отново да си направите сега антигрипна ваксина. Тези ваксини през устата, които се вземат във вид на таблетки, те не са антивирусни ваксини. Това са подпомагащи ваксини, общата защита към някои бактериални причинители. Те нямат отношение към грипния вирус. Но разбира се, те могат да подпомогнат, особено при някои болни, които са с хронични белодробни заболявания, като бронхектази, хроничен бронхит и други. Тази борба с инфекциите, с бактериалните инфекции. Да чуем следващия зрител. Ало, добър вечер. Ало. Да, кажете, господине. Искам да запитам доцент Радков, отделението на 9-ти етаж. Закриха ли го? Какво стана? Да. Какво стана с отделението? Клиниката работи... Да, клиниката работи активно. Имаше, разбира се, в края на месец май структурни промени в болницата. В момента на 9-ти етаж също имаме тази готовност и така от ръководството на болницата ни са дадени още 15 легла, така сме готови да посрещнем
евентуалните... Значи се работи. Клиниката работи на пълна сила. На кой етаж сега? Деветия, десетия? Сега в момента на десетия етаж е основната ни клиника с отделението по белодробни болести и интензивното респираторно отделение, от което видяхте някои кадри тук на филмчето, което показахте. И на деветия етаж също имаме легла, които използваме. Използват 15-20. Добре, да продължим сега с ваксината с грипа. С грипната ваксина споменахме, че точно сега е момента, че е съобразена и 6 месеца фирмите. Съобразена е, да, съобразена е. Ефекта на една ваксина антигрипна е около 6 месеца. Това не трябва да забравяме. Значи, се очаква в тези 6 месеца да отмине грипната вълна. Гръбната вълна. Да, да, т.е. да покрие тези месеци. Добре, аз имам много въпроси. Те повечето са на зрители. Гледаме тук да ги направим. Сега, ето една жена пише, бременна съм, мога ли да се направя ваксина? В пространството, не само в България, в много европейски държави, извън европейски, съществува един мит. Аз искам сега да го разбия този мит, че бременните не би трябвало да си правят ваксина. Напротив, бременните жени са едни от рисковите групи за по-тежко протичане на заболяването. И само да кажа, че по време на грипната епидемия 2009-2010 година в Съединените щати, бременните жени са били само 1% от цялото население на Съединените щати, а смъртността при тях била 5% от грипна инфекция. И бременните жени са показани за антигрипна ваксина. Така че, първо, че самата бременна жена ще бъде протектирана към тежката инфекция, която се нарича грип. И на второ място, плодът и детето, което се очаква да се роди, ще бъде протектирано против грип 6 месеца. Затова по 6 месеца на деца не се прави вакцинация. Защото трансплацентарно този имунитет се предава на детето. Трябва да бъде вакцинирана. Така че, аз апелирам този мит да напусне нашата страна и бременните жени да бъдат вакцинирани. Бременните жени могат да бъдат вакцинирани. Няма значение в кой месец. И 6 месеца след това, след раждането, детето се протектира, то не се вакцинира. То не се вакцинира. След 6 месец вече са детските вакцинации. Добре, това за бременните, добре. Трябва да новината на деня да го направим. Не, новината на деня, това е така... В последните години цял свят говори за това нещо и протекцията... Но все още ги е страх. Все още ги е страх, да, все още ги е страх. Даже самите лекари ги е страх и те трябва първо да вземат тези решения и да предложат на своите време. Добре, споменахме, децата до 6 месеца не се вакцинират. От кога може да се вакцинират децата? След 6 месеца могат да се вакцинират, да, децата. С цялата доза вакцина? Не, има детска доза, която е на половината от дозата на възрастите. До 3 години се прави тази детска доза, 0,25 мл се прави детската доза. Над 3 години вече може да се направи дозата 0,5 мл, която е при възрастни, така че децата след 6 месеца би трябвало да се вакцинират. Могат да се вакцинират до 3 години с малката доза, има си детска, има ги на пазара. Има на пазара, а всъщност тези децата не са ли безплатни, между другото? Има и такъв въпрос. Дали... Не знам дали са безплатни. Мисля, че не са безплатни. Ами, защото ние декцето и купуваме, значи не са безплатни. Вие купувате, правите му добро на вашите. Да, да чуем следващия зрител. Да. Ало, добър вечер. Добър вечер, доктор Иванов. Има ли ваксини в декцетата и къде може да се обърнем, примерно да отидем да се запътим, да сложим ваксина, да не търсим, като купим от аптека, да търсим лекар специално. Не, и другото, доктора да каже, че са на помагали за грипа, и колко трябва да идем на ден. Благодаря. Честно ви. Това си традиция сега. Това е традиция, разбира се. Честен и червено вино, може би. Не, честен ни помага за грипа, разбира се. Който обича честен... И така се говори. Да, така се говори. За много неща се говори. Не само за честен, за мащерката, за подбила, за други неща. За грипа помага ваксината, това, за което говорим. Ваксината, аз мислям, че може да си купи от всяка една аптека. Има ваксини. Значи аз мога да кажа на господина. Ти ще кажеш, къде може да си направи. Значи може да си купи от аптеката. Те не са по здравна каса, доколкото разбрахме вече, защото и ние си ги купуваме от ДКЦ-то. Мисля, че и без рецепта дори се вземат. Двата вида, които са там, ги продават. А може да си ги сложите в дежурния кабинет при нас в манипулационната. В ДКЦ-то няма никакъв проблем. Преди това обаче ще ви... В
погледне лекар, за да сте сигурни, че нямате в момента температура или някакви против... Между другото, има ли противопоказания? Да, има, разбира се. Айде да ги това кажем сега, защото ето, точно на време. Първо, разбира се, трябва да бъде прегледан пациента, на който ще му се поставя ваксина. Тя се поставя тези ваксини, които в България разполагаме, се поставят мускулно. Мускул. Дълбоко мускулно се поставят тези ваксини. Първо, той трябва да е здрав. Да няма някаква друга вирусна инфекция. Ако има пък грип, въобще няма, тогава няма да е за ваксинация. Няма смисъл. Няма смисъл да се поставя тази ваксина. Трябва много добре да се разпита да не би той да има някакви алергични минали реакции към някои от съставките на ваксината. Към самата ваксина и някои от съставките, особено жълтъка на яйца. При тежки алергични реакции... Има такива. Да, има такива болни, разбира се, които показват тежки алергични реакции към яйчения жълтък. Трябва лекар да прецени дали ползата от ваксината ще бъде повече или евентуалните рискове за тежка алергична реакция ще бъдат повече. И тогава трябва да се прецени много внимателно. За жалост, в България няма. Има вече от миналата година пуснати на пазара в някои западноевропейски държави рекомбинатни ваксини, които могат да се правят именно при такива болни. При такива болни. А при нас има ли ги? Няма такава ваксина, за жалост. Не е внесена. Е, нали сме в европейска съюз? Това зависи вече от носителите. Да, да. И е търговска. Така. Добре, доцент Радков, аз не мога да ви запитам. Странични ефекти. Защото ето сега говорихме за бременните, отговорихме на жената, говорихме на нашите зрители. Но все пак, как да убедим бременната, че няма странични ефекти? Или може да има? Какво ще навреди? Или на някой, който, примерно, иска да консумира това, което дава земята? Чесън, там, каквото говорихме, мащерка, така да се предпази по някакъв начин, защото тук няма да има страничен ефект, това е някой киселин да хване. Може да го забори стомах. Да, може. Ето, не. А страничните ефекти? Като всяко едно лечебно средство, ваксините имат странични ефекти, но те са много малко. Обикновено това са незначителни странични ефекти, като сърбеж на място на обождането, като получаване на местно зачервяване, болка в мястото на обождането. Понякога може да има подуване на лимфни възли от страната на обождането. И много рядко, може да има, разбира се, и някои други странични, по-тежки странични реакции от страна на нервната система, от страна на сърцето и други. И обикновено това плаши хората, нали, тежките странични реакции, а не тези леки реакции. Покачване на температурата също е една лека реакция временно. За няколко часа, за 24 часа, нали, може да се покачи температурата. Но опасността да се разболееш от грип, да получиш осложнение, е много по-голяма, отколкото опасността да получи странична реакция от самата ваксина. Така че всичко това, кантара, е в полза на вакцинацията. Добре, а имаме ли друг тип профилактика с други антивирусни препарати? Може ли да правим с... Да, може, разбира се. Много малък контингент обаче от хора могат да си позволят и ние си позволяваме да правим такава профилактика. Това са тези хора, на които по някакъв начин не може да бъде поставена ваксина. Тогава, по време на грипна епидемия, профилактика може да правим с тези антивирусни препарати, за които говорихме. Само че там, разбира се, дозата профилактичната е по-малка, наполовина от лечебната доза. И те трябва да се правят много дълго време. От първия болен, като се разболее, да кажем, околната колих, в колектива, примерно, до 7 дена след като последния болен. Сами разбирате, тази профилактика вече може да отиде 10-15 дена. Да. И е много сериозна. Това е при малък контингент болни, може да се прави такава профилактика, при които не може да се направи ваксина или просто ваксината е свършила. Няма я. Няма. Миналата година, между прочим, имаше такива проблеми. Сериозно? Да. Ами не знам, при нас нямаше, защото ние се взехме на време и вече ги докараха. Друг седмица ги правим. В Съединените щати в момента имаме данни, че 160 милиона ваксини са поръчени и са направени. Нали? Някъде. Голяма цифра. Да, голяма цифра. Добре, понеже напредваме във времето, на къде върви пълмологията? Имаше конгрес в Мюнхен съвсем наскоро. Съвсем наскоро, да. Септември месец. Пълмологията върви с бързи стъпки напред. В много направления.
Не трябва да забравяме, че това, което казах в началото, с което започнах, че респираторните заболявания са номер едно в света. Тук се включват не само, разбира се, инфекциите, тук се включват всички хронични белодробни заболявания, свързани с тютюнопушенето, тук се включва, за жалост, белодробния рак. И на конгреса тази година голямо внимание беше обърнато на профилактиката, диагностиката и лечението на белодробния рак. Така че новости има и тези новости така ние се мъчим веднага да приложим в България и надявам се, че това ще го направим в близките месеци до следващия конгрес. Да, но. Иска ли да кажете нещо на нашите зрители? Да, тъй като темата е респираторни заболявания, искам да кажа да не подценяват респираторните заболявания, тъй като за жалост те могат да завършат за някой зле. И по-специално грипа, която е тежко респираторно заболяване и се очаква в близките месеци, да бъде профилактиран с едно нещо, с ваксина. Това е, повтарям го няколко пъти, но това е истинската профилактика и сега е момента да го кажа. Не е момента да го кажа след няколко месеца, когато грипната вълна ще ни залее, така да се каже. Нали? Така е. Надявам се да бъде вълната много по-слаба, колкото миналата година. Така е, да. Да благодарим на доцент Радков за хубавия разговор, за съветите, които дай, да спожелаваме нови срещи. Надявам се. Уважаеми зрители, успяхме да разберем от доцент Радков за острите респираторни заболявания, за грипа. Той много подробно ни обясни какво са различията, какви мерки трябва да вземем, как да укрепим нашия организъм. Всичко, което каза, трябва да се прави точно сега, за да може тая вирусна грипна епидемия или дано да няма такава, която наближава, да може да се приборим с нея. Следващия петък, уважаеми зрители, наш гост ще бъде доцент Стефан Пеев, ръководител на Университетски медико-дентален център Варна, който за сега е единствен по рода си в страната. Темата на разговор ще бъде модерна дентална медицина във Варна. Лека вечер, дами и господа. До другия петък, когато точно в 18, аз, доктор Иванов, ще бъда отново с вас. А до тогава, желая здраве на вас, вашите семейства и всички, които обичаме нашия град.